Привет от CatPoint! Ще направим едно кратко видео за как да си направим парцели и да смятаме обеми от тези парцели. Ще започнем първо от вмъкване на точки, които определят контура на парцелите. Ще избера вмъкване на точки от файл, които определят съответните парцели. Те са NZ, Delimited. И също така ще ги вмъкна в точкова група, която се казват примерно Parcel Points. Окей. И когато зумна към тези точки, всъщност ще ги видя как са се разположили. Практически те са ето така от по часовниковата стрелка. Първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма, осма. И вместо да очертавам самите парцели с линии, които се връзват една с друга, когато са така разположени последователно, мога да използвам следната команда. От секцията Home да използвам команда Create Line by Point Range, това е с обхват на точките, и мога да кажа от първа до осма точка да ми направи линии по тях. И всъщност програмата свързва първа точка с втора точка, втора с трета, трета с четвърта и така нататък, докато стигне до последната, която съм задал. Вече когато са изчертани едно след друго, трябва да направя тези, които са непоследователни точки, и тях мога да ги направя от следната опция. Ето тази Create Line by Point Object. Когато го дам тази опция, мога да посоча една точка и след това да посоча втора точка, без да е необходимо да се прикрепвам точно с Object Snap, и то ми е начертало линия. Ако обаче тръгна да правя следващата точка, нали, следващата линия, която е между тази и тази, всъщност при натискането на тази точка, то свързва и тези две. Така че или трябва да излизам от командата и след това отново да влизам, като след това трябва да отивам или горе, за да включвам тази команда, или мога да напиша L, което е функцията за правене на линия, и след това апостроф PO, което е Points, което означава линия по точки, Enter, и се включва вече тази команда, която е за изчертаване на линия по тези точки. Така че или може да имаме такъв вариант, който е по-бърз, L, след това апостроф PO, и след това почва да пита за точки, които да се свързват. Сега, аз нарочно ще създам няма да съм изчертал една от линиите, за да създам сега парцелите. Те ще бъдат два парцела, един тук в заграденото и един тук в това заградено, а пък после ще разделим този парцел с една линия, която ще го направи в два различни парцела. Парцелите стават ето тук от секцията Parcel, имаме Create Parcel from Object, и когато посочим обектите, автоматично програмата ще разбере отворените обекти и ще направи парцел в тях. Така че сега в момента, като кажа искам парцел, който се базира на този слой, влизат парцелите в сайт 1 и има ето такъв стил на надписване на парцела, надписва площа на парцела всъщност. Тук ще бъдат изтрити съответните линии, а с ето тази опция може да добавим всяка една от линиите да бъде надписана с етикет, който надписва линиите или кривите. Сега в момента нямаме криви, но имаме много линии, които ще бъдат надписани. И когато задам ОК, ще имаме един парцел, който е тук в този затворен контур, и един парцел в този затворен контур. Както виждате, в секцията Sites, сайт 1, Parcels, имаме двата парцела, които програмата ни е създала автоматично. И също така много наброй такива линии, които са надписани. Практически програмата надписва разстоянието между двете точки плюс азимута, който го брои от северната посока. Азимута в гради съответно. Сега, ако искам да разбия този парцел на две отделни части,
Мога да вляза в редакцията на парцелите в Parcel Creation Tools и имам команда за изчертаване на линия, която да бъде линия, нали, от тази зададена точка тук до тази зададена точка тук, и автоматично вижте как се разделя на два нови парцела. Съответно имам такива парцели, които са 1, 2 и 3. 1, 2 и 3 парцели, които са разделени. Сега, ако взема, че примерно посоча тези надписи и ги изтрия, и искам да ги вмъкна наново, тъй като когато създавам автоматично парцелата по условия по часовниковата стрелка, обаче аз мога да си избирам примерно кое да бъде по часовниковата и кое не по часовниковата. Мога в секцията Annotate, Add Labels, Parcel, Multiple Segments, мога да избера да написвам ето този парцел, и примерно този парцел мога да му кажа напиши се по часовниковата стрелка. Всъщност всички етикети, азимутите, ще бъдат насочени по часовниковата стрелка. Практически самата линия няма посока, ами тя се дефинира дали ние искаме да направим съответния парцел да бъде по часовниковата или обратно на часовниковата. Понеже тази линия сега в момента е обратно на часовниковата, мога да посоча следващия парцел и да му кажа ти да бъдеш обратно на часовника, така че да съвпаднат с тази линия, и този последния също мога да го направя по часовниковата, така че всичките линии да съвпадат. И ето как мога да си дефинирам или парцели, които да гледат в точно определена посока съответните линии. Какво друго може да направим? Може да сметнем примерно може да направим теренна повърхнина и след това да направим една проектна повърхнина, която да бъде върху трите парцела, да сметнем какъв е обема на общата повърхнина, на обемната повърхнина. Обаче има и един вариант, в който може да видим и какви са обемите на всеки един от парцелите. Така че нека да направим това упражнение. Първоначално ще си направя теренната повърхнина, okay, като тази теренна повърхнина ще я задам да бъде по точковата група, която ние добавихме парцелни точки. Практически програмата ще обиколи всичките точки и ще направи триъгълници, такава повърхнина, която да минава по всички точки, които ние добавихме в точковата група, и съответно ни прави теренната повърхнина. Ще скрия триъгълниците. Сега за проектната повърхнина, примерно ако тук минава улица и ето тези точки трябва да се запазят, нали, на самата улица, ние може да направим нагоре с, да кажем, 2% наклон, така че нашите парцели да се изливат в посока на улицата, но да бъдат закрепени за началната и за крайната точка. Само че трябва да имаме едно нещо в предвид. Понеже работиме в сайт 1 с ето тези парцели, всъщност не е хубаво да правя в същия сайт фичър линии и грейдинг обекти, които да бъдат в същия сайт, ако искам да ми направи повърхнина, която да бъде отделно от да не се влияе от съответните парцели. Така че този сайт всъщност ще го прекръста на сайта парцели и ще направя един нов сайт, който ще се нарича проект, и вътре в този сайт проект ще направя проектната повърхнина. Имам сега два сайта. Имам сайта парцели, в които са парцелите, и сайта проект, където ще направя една фичър линия, която фичър линия ще ми бъде водещата. Тя ще бъде, да кажем, виолетова в сайта проект. Окей. Тя ще тръгне от ето тази точка, която съответно ще бъде на съответната височина, и ще стигне до тази точка, като ми пише, че разликата между двете е 1,11. След това нищо не ми говори, тъй като трябва да
да правя математическа разлика, мога да натисна Elevation, за да видя каква е котата, която ми предлага програмата, и виждам, че това действително е тази кота 55.45, така че ще се съглася. Нали? Имам сега една фича линия, която идва от 54.34 до 55.45, и това ще ми бъде водещата фича линия, от която да направя грейдинг обект в сайта проект. Така че ще отида на Grading Creation Tools, ще си направя една грейдинг група, която ще бъде в сайта проект. Okay. Тя ще се казва групата проект и ще направи повърхнина, която се нарича проект със стил проектна повърхнина. Ще направим един нов критерий за тази повърхнина, който да се казва примерно 100 метра с 2,5% наклон. Така. Ще отида в критерия и ще кажа то да бъде на distance, нали, на разстояние от 100 метра с наклон, който да бъде от вид grade, който да бъде на 2,5% нагоре. Така че като започнем от тази фича линия, навсякъде ще имаме такава повърхнина, която ще нараства с 2,5 нагоре. Избирам бутона за създаване на грейдинг обект, посочвам фича линията посока нагоре, Enter, за да се съглася с съответните елементи, и CVO 3D създава една повърхнина, която повърхнина от всякъде има ортогонално на нашата фича линия 2,5% наклон. А пък ако искам да видя какъв е наклона на тази повърхнина в една точка, мога да видя, че то е минус 2,62 перпендикулярно на хоризонталите, но всъщност в това направление е минус 2,5, нали, гледа надолу към фича линията, така че тук като имаме улица, всичката вода от парцелите ще се излива в тази част. Така вече имаме две повърхнини, и сега когато искам да сметна обемите между двете повърхнини, мога да си направя една обемна повърхнина. Това става от секцията Analyze Volume Dashboard. Искам обемна повърхнина, която да бъде между терена и между проекта. Окей. И програмата автоматично казва, ето ти, това е сечението между двете повърхнини, ето колко е изкоп и ето колко е насип. В случая насипа е доста повече. Ние може да посочим повърхнината, тази обемната, десен клик Surface Properties, и в Surface Properties в секцията Analysis ще сложа Range Interval with Datum, където датум ще бъде 0, т.е. разликата между изкопа и насипа 0, с интервал от 5 метра, защото знам, че няма такива стойности, които да са по-големи от 5 метра за изкоп и по-големи от 5 метра за насип. В момента, в който му кажа ОК, ще видя всъщност повърхнината. Ще я пратя и малко на заден план да се вижда по-добре. Това е мястото, в което имаме изкоп, а това е мястото, в което имаме насип. Доста повече е насипа в този случай. Ако реша съответно да намаля наклона, ще получа по-малко насип и съответно нека да го направим. Може да редактираме нашия грейдинг обект. Мога да му кажа на опцията Grading Creation Tools, да му кажа ето този бутон Edit Grading. Посочвам вътре грейдинг обекта. Той отново да бъде на 100 метра насам, само че тук примерно да не бъде 2,5, а да бъде 2%. Enter. Вижте как се разредиха хоризонталите, вече не са толкова стръмни. Проектната повърхнина автоматично се промени, а пък обемната повърхнина, когато я преподнова, всъщност ще видя, че се е появил вече и нови стойности. Обема малко е нараснал, пък обема на изкопа е малко нараснал, а пък обема на насипа е два пъти по-малък, беше 2000 и нещо, сега в момента е
1000. Пак имаме доста повече насип, но значително по-малко от предишния вариант. Така че може на този етап да приемам, нали, нашата картинка за вярна, и ако искам да сметна какви са обемите между всеки един от парцелите, имам възможност в секцията Analyze Volume Dashboard да правя ето такива елементи, които са Add Bounded Volumes. Ако начертая полилинии, които да оконтуряват парцелите, мога да ги направя Add Bounded Volumes, да ги добавя в този панорама прозорец и след това да ги изкарам на репорт. Само че има доста по-удобен вариант, вместо да си играя и да правя затворени полилинии. В секцията Toolbox имам Report Manager Parcel и имам Parcel Volume Report. В момента, в който го стартирам, програмата казва кои са парцелите, които искаш да изкараш на репорт, от коя обемна повърхнина искаш от тази и колко да бъде корекцията за изкопи за насип. Съответно, създавам репорта и той ми казва, ето ти го първия парцел равен на толкова обем на изкоп, толкова обем на насип, толкова обем на насип, толкова обем на изкоп, а това е разликата между изкопа и насипа. Ето го втория парцел, толкова насип, толкова изкоп, и третия парцел, толкова насип, толкова изкоп. Ако дам Ctrl A, Ctrl C, мога да използвам примерно Excel, нов лист в Excel и да разположа съответно репорта, който ми е генерирала програмата, за да го вмъкна в Excel и вече влизат в отделни кутийки, така че е по-удобен за форматиране след това репорта. Така че ние виждаме един така доста добър начин за правене на парцели и след това за смятане на обемите на земните маси в тези парцели. Благодаря ви много и се надявам да е било полезно за вас и да го използвате в вашата практика.